Здравейте! Реших да заснема един седмичен влог и той ще започне с приготвянето на тази пица. За пръв път ще приготвям пица с закваска от земята на Траките. И сега трябва да оставя тестото да втаса около час и половина и започваме с приготвянето на пицата и да видим аз ли ще я хапвам или моите кученца. Днес мисля да си приготвя една маска, която до сега не съм пробвала, с малко домашно кисело мляко, истинско, и куркума на прах. Ще си ги разбъркам. Ще си го смеся и сега просто ще опитам някъде другаде по кожата, преди да си я сложа на лицето и ще видя до вечера дали няма да примерно да не ми понася, и затова ако не понася няма да си я слагам на лицето. Ето го, тестото вече е готово. Сега ще си го разделя на части, 4 според рецептата, и започваме с приготвянето на пицата. Временно съм се сложила и долната част на сача да се загрее в фурната и след това в нея ще се слагам пицата и тук ще се изпече. Ето я и моята пица. След малко като поистине ще си я нарежа и ще я опитаме заедно. Получила се много вкусна, като за първи път. Мисля, че блата трябва да е малко по-тънък следващият път. Но иначе на вкус е идеално. Между другото, забравих да ви кажа, че рецептата, по която приготвям пиците, е от сайта на Земята на Траките. Ще ви оставя цялата рецепта под описанието на това видео, ако желаете да си я приготвите и да се закупите брашната, които са ви необходими. Сега се оправям и излизам малко на разходка, да съберем малко витамин D, да се зазимим и просто да прекарам малко време навън. След което, като се пребера, ще се направя маска за коса. Мисля, че имам все още от тази на Икаров, която ползвам. Да, има още малко. И маската за лице също ще се направя. И след това влизам да си взема един хубав душ. Забравих преди това, трябва да сготвя. Да. Да направя чушките и да. И тогава. Аз всъщност маската мога и да си я направя преди това за косата, но тази за лицето със сигурност ще бъде след това, тъй като трябва да стоя малко по-малко време с нея. А с маската на Икаров мога да стоя и цяла нощ, ако желая. И да. Да тръгваме. Ето какво ме хрумна да се правя в 6 часа вечерта. Видях видео на тези палачинки с банан, мини палачинки, и реших да се приготвя и аз едни такива, за утре да имам за работата някакъв десерт.
Добро утро от седмичният влог, ден 3 на това. В понеделник ходихме на разход в парка и времето беше пролетно. Днес времето е отново за камена. Е зимно, навън е валял сняг и да, аз ще си спия кафенцето и след това ще видим какво ще правим. Ще почета и малко книжка и да. Това ще ми бъде обядът. Забравих да снимам закуската, беше палачинки, но няма нищо. Слагам си малко келтска сол и отивам да обядвам. След това имам малко задачки на лаптопа и след това лягам да поспя, защото до вечера съм нощна смяна на работа и да, 12 часа трудно се издържат без да си спал през деня. Опитах се да се поспя, но не ми се получи. Затова станах и реших да се приготвя за вечеря картофено пюре с домашно прясно мляко, домашно сирене биволско и масълце. Тези палачинки са просто ми остана смес от онзи ден и реших да си я приготвя. Не им гледайте формата, не им обръщайте внимание, просто малко експерименти се правят тук в кухнята. Занимавам се, пак ще си ги хапна. И да, те са по-скоро десерт, не са за обилно хапване. Тъй като ми се хапваше нещо сладко, отидох и си купих форми, които ще се направя с масълце и мусавки чай, един от любимите ми. Също ще се приготвя и чайче. Чайчето ми е готово. Формата с масълце и келтска сол също. И отивам да се пусна нещо, да се гледам и да се почивам. Ами не мога да стоя мирно. Реших, че ще се замеся тесто за хляб, който ще изпека всъщност утре. Това е брашно от Лимец и закваска от земята на траките. Сега добавям вода и започвам да си меся тесто за хляб. Ще го оставя да втаса, след това ще го прибера в хладилника за по-бавно втасване, за да може чак утре да го приготвя и да видим какво ще се получи. Добро утро в ден, не знам кой вече, пореден. Направих се закуска от палачинки и едно кафенце. Сега сядам да си хапна и да се го изпия, докато се чета новата книга. Закуската, обяда и вечерята от моето детство. С домашният ми хляб. И ронена чубрица. Аромата е веднъж. Ето ме, готова за, както е модерно да се казва, за брънч. Отиваме на кафе. С една моя позната в една сладкарница тук в моя град. Аз ще пия чайче, няма да пия кафе. На мен сутрешното кафе ми е напълно достатъчно. И ще си хапнем нещо сладичко, може би. И така, да. Между другото исках да ви кажа, че ето тази блузка ми е от втората употреба. От една страничка Винтаж, мисля, че се казваше, в Инстаграм. Те имат и сайт. От 100% мерино е. Много е удобна, много е мекичка. Страхотна блузка. И да, това е то. Сега се обличам и излизам.
Дойдох на шопинг за прясно мляко. Сега отивам да се го преварявам и да се го преместя в стъклена бутилка. Извинявам се за шума. Цял ден е така. Прави се едно любимо мое хапване, а именно стъпинки с камаз. И това са най-хубавите пуканки, които съм хапвала. Няма защо с тези от микровълновата. А след това сядам да гледам филма Красив ум и да се почивам до лягане.